Беро е загубил от Олимпия София с 1 на 4 в от четвъртия кръг на първенството при жените. Мартина Станкова откри резултата за Софиянки в началото на срещата. 2 на 0 направи и Наташа Ринкович. След почивката домакините отбелязаха още две попадения, дело на Димитра Совополу. Почетният го за Старозагорки в края на мача отбелязат цвета на Манчева. Това бе второ поражение за Старозагорки от началото на първенството. Тимът успя да побери като Домакин Екомет 90 с 2 на 1 и Академик Гео в София с 2 на 0 и отстъпи при визитата си на Елпи Суперспорт с 0 на 3. Следващия кръг беро е Домакина Спартак Варна на 20 октомври неделя от 14 часа на стадион Локомотив.